Слушай всеки ден тези утвърждения и животът ти ще се промени драстично. Тялото ми се събужда свежо и силно. Всяка клетка сияе с жизнена енергия. Аз съм достоен, достойна за любов и тя свободно тече към мен. Привличам възможности и богатство с лекота. Дишането ми е дълбоко и спокойно. Носи ми баланс и хармония. Любовта в и около мен расте всеки миг. Паричният поток ме обича и винаги се връща многократно. Аз съм силен, аз съм силна, енергиен, енергийна, енергичен, енергична. И здравето ми се укрепва всеки ден. Аз давам и получавам любов с отворено сърце. Аз съм магнит за искрена, красива и чиста любов. Богатството идва при мен с радост и лекота. Благодаря на тялото си, че ми служи и се възстановява всеки ден. Благодаря на тялото си, че се подмладява всеки ден. Благодаря на всички мои клетки, че се обновяват всеки ден. Благодаря за любовта, която вече имам и за тази, която идва. Благодаря за богатството, което тече към мен и се умножава. Аз излъчвам здраве, жизненост, които привличат добри хора и ситуации. Аз съм обичан, обичана, ценен, ценена и уважаван, уважавана. Вселената ме подкрепя във всяко финансово начинание. Моето тяло, ум, дух са в съвършена хармония. Аз съм любов и излъчвам към света. Живея в свят на изобилие, където парите, ресурсите винаги идват на време. Аз съм магнит за богатство и възможности. Паричният поток се влива в живота ми лесно и непрекъснато. Изобилието е естественото ми състояние. Всички мои идеи се превръщат в доходности, реалности. Аз създавам богатство с радост и вдъхновение. Вселената ми носи повече, отколкото мога да си представя. Аз заслужавам просперитет и го приемам с отворено сърце. Всеки ден ставам по-богата във всяко отношение, финанси, знания и опит. Благодаря за изобилието, което вече е в живота ми. Благодаря за всеки дар, малък или голям, който Вселената ми изпраща. Благодаря за парите, които имам и тези, които идват към мен. С благодарност отварям вратата към още повече богатство. Всеки ден намирам нови причини да бъда благодарен или благодарна. Благодарността ми умножава благата. Сърцето ми е изпълнено с признателност и това привлича още повече добрини. Аз съм любов и я излъчвам към целия свят. Аз съм достоен, аз съм достойна за истинска, чиста и взаимна любов. Любовта тече свободно през мен и привлича други хора. Моето сърце е отворено и готово да приема обич. Аз съм магнит за хармонични и изпълнени с любов отношения.
Всеки ден усещам повече топлина, нежност и обич в живота си. Аз давам и получавам любов с лекота. Любовта ми лекува и вдъхновява мен и другите. Благодаря за любовта, която вече имам в живота си. Благодаря за всички хора, които ме обичат и ценят. Благодаря за нежността, която усещам в малките жестове всеки ден. Благодаря за всяко сърце, което се усмихва към мен. С благодарност приемам любовта, която идва към мен. Благодаря за уроците, които ми показват как да обичам по-дълбоко и по-красиво. Благодаря на Вселената за красотата и топлината в отношенията ми.